мила телевизия, коня гага. Гага. Не гага слънчице. Има го. Десичка. Десичка златничка. Това управление се е напълно изчерпало, то е престъпно, нелегитимно. То се оповава на един престъпен състав на... Не гага сладката черинка. Ти дизвикай на сти. Което Народно събрание, парламентаризмът вече дошли на своите, не знам, най-низки точно може да как съществува третата българска държава. Така че най-доброто решение е тази срамна мерзка агония на сегашното управление да бъде прекратена незабавно. А иначе пленарният ден започна с фалстарт, тъй като депутатите не успяха да съберат кворум след 30 минути от второто преброяване. Беше осигурена нужната бройка народни представители за началото на работния ден и приемането на един от най-важните икономически и финансови закони след бюджета на държавата, а именно повишаване прага на фирмите за регистрация по ДДС, не променен от близо 20 години. Без никакъв дебат на първо четене народните представители решиха от 50 000 прага за регистрация.